По думите на Иво Пазарджиев, липсва каквато и да било организация за започнатите ремонти. Той допълни, че се започва от едно място, там не се работи с дни, а се разкопава наново. Пазарджиев апелира и към по-строг контрол над фирмите. Бъдете сигурни, че качеството на строителните дейности също се наблюдава от русенци, а то е видимо изключително лошо. За съжаление, качеството на ремонтите, които текат в Русе, изключително много напомня за качеството на изградените по време на вашия мандат велоалеи. Безброй са примерите за зле подредени плочки по ремонтираните вече тротуари. Също така изключително лошо впечатление правим русотията, в която е затънал целият ни град. Нормално е след приключване на ремонтни дейности, ремонтираните места да бъдат почистени. Това обаче, за съжаление, не се случва. Кметът Пламен Стоилов категорично отказа да приеме определената от Пазарджиев като градивна критика. Той уточни, че в момента се работи по 80 инфраструктурни обекта в града. Кметът допълни, че част от улиците ще бъдат ремонтирани до година, защото предстои подмяна на водопроводи. Всички проекти имат изготвени линейни графици. Ако не ви е ясно какво е това, да обясня. Там е дадено времето по дейности, което се изпълнява и какво се изпълнява. Къде се изпълнява, от кого се изпълнява. Това, което искам да знаете, че като цяло всичко върви в срок. Имаше известно напрежение по чипруци, защото някой им бил казал, че до 16 май ние ще приключим там. Ама срока на временната организация е 16 май. След това ние мога да я удължим още толкова, колкото е срока за изпълнение на проекта. Затова има една табела, на която пише кога приключва проекта. Проекти приключват една голяма част от края следващата година. Стоилов се извини за неудобството, което се създава, но беше категоричен, че в края на следващата година, когато трябва да приключат ремонтите, градът ще бъде преобразен.